Добре дошли потребители на YouTube. Аз съм ProGamerx, а това е Minecraft Redstone, епизод номер 5, краят. И съм подготвил нещо интересно. Така, да влезем в тази красива и хубава къщичка. Само не мога да разбера тук къде са едни неща. Така. Сега да ги сложим. Това е... Значи така. Не знам за какво ама изчезват. Ето, ProGamerx. Христо 02. А тук съм Макс. Тук съм аз, Макс 02 и ProGamerx. Нататък. Сега трябва да направя едно нещо момент. Ето го. Текстурето. Си вземем нещо, примерно картоф, защото ще ни трябва, и да се включим на Survival и да влизаме в тази стаечка. Хвърли айтъм, за да излезеш. И сега явно ще трябва чакаме. Това беше гадно. Да се върнем на креатив. Така, това е първокласен капан за грипари. Както виждате, те падат тук и умират. Не могат да излязат. И сега ще ви покажа. Там да взема това картофчето ми. И взема картофа. И сега да ви покажа как се строи, разбира се. Трябва ни някакъв материал. Ще използвам каменни тухли. Ето така. Не трябва да са и тези половинките, защото няма да стане. Трябва ни редстоун, репитър, редстоун торч, дървен pressure plate, sticky piston, и вода. Ето вода. И да строим. Така. Ето тук ще го направя. Сега първо изкопавате една дупка и пускате вода. И правите така, докъдето стигне. До тук. Добре. Така прокопавате. Слагате pressure plate. Така. И копаете. До началото на водата. Ето до тук. Не, всъщност по-нататък. Ето до тук. Сега ето тук се чупи. Момент, така ще го направя аз. Тук нали пак ще има така. Така, до края. Ето го тунелчето. Така. Сега тук слагаме, всъщност преди да го сложа, ще направя ето така. Така правите едно купче и един редстоун торч. Слагате така, едно купче и го закривате ето така, по този начин. Сега правите свръзка с редстоун, слагаме един репитър. Ето, дупката се отваря и затваря. Сега тук ще го чупя.
И пробивате докъдето може вече да се умре. Аз 37 купчета знам, че може да се умре. И това до ниво 200. Да запушим. Сега, ниже е по средата, човека може да застане ето тук и да не се фане. Или пък тук. Има решение и за това. Сега. Опа. Слага се едно купче така. Ето по този начин се прави. Тук ми го чупя. Грешка. Тук, така, така, така. И готово. Другото, което е, трябва да го направите, в смисъл трябва да го направите от и тази страна. Защото, когато го направите от тук, то всъщност няма разлика. Обаче може да се бъгне и да се прецакат нещата, човека да застане ето тук. Ето е тук. Между двете купчета и да не падне. Затова слага от тази страна. Да, също като се сложи от тук, ето аписа няма да работи. Ето вижте сега. Слагам от тази страна. Пускам го. И както виждате, това само избутва. Дупката не се отваря. А като го преместя, ето, хем дупката се отваря, хем и пати избутва и падате долу и в смисъл някой пада долу и умира. Така, тук се закрива. Не взема това. Направя един. Примерно това може да го направите на входа за къщата. Към входа за къщата ви. Мисля от някакъв лъжлив вход, който грифъра ще влезе през този вход, ще падне в дупката. Сега се прави тавана. Ето. Правите таван. Така. Ето. Таван. Също може и... То даже не може, ами задължително. Ето тук трябва да се сложи една желязна врата. От вътрешната страна, разбира се. Ето така. Това ще изляза. Задължително да е от вътрешната, защото... Айде. Ето виждате. Сега човека не може да излезе и е принуден да бъде тук и да чака гибелта си. Сега тази дупка беше на този купче, значи ето тук прокопавате един тунел до същото ниво. Така. Ето. Ото и тук човека пада. И тук умира. Така. Само да видя колко в 9 минути, добре. Тук сега слагате една стълбичка. В смисъл правите тунел. Не бе. Така стълбички слагате. Но сега то докато се качи човека,
бананът ми. Така. Сега тук примерно го правите като със същия материал и така го прикривате. Слизате додолу, убирате му айтамите. Аз сложи един, така ще слагам редстон торчове, защото така. Ето. А то даже се съединиха. Тяре, защото го щупи. Нищо. Така да го махна. Ето до тук. Ето така. И опа. Слизам надолу. Ето примерно ако е с диамантини брони, но само да ги намеря. Ето ги. Така. Ето. Малко с diamond брони. Там diamond инструменти. Така. Отива да грипва. Влиза в вашата къща. Примерно, че си носи там нещо изгрипано. Хвърля го с тупчната белката. Така. Той където да застане, се ще падне. Ето. Между прочим, ето сега се сетих, че не биваше така. Не биваше да чупим това. Сетих се, че не биваше да чупим това. Защото, сега ще ви покажа. Ето той ето тук пада. И точно в края може да се захване за стълбата и да не умре. И да се излезе. Това не чупете нищо. Тук сега ще го затворя. Само да намеря. Аре ще го затворя с гъба. Аре де. И да има дупка не е проблем. Ето така. Ама ако са две вече е проблем. Както е тук. Ето така. И това беше от мен. Аз бях програмер. Това беше сезон номер 1 на Minecraft Redstone. Ако искате да почна сезон номер 2, пишете в коментарите. И до скоро!